Здравейте, приятели! След дълго снимане, ето че това е и четвъртият епизод от моят YouTube канал Let's Grow Together. И както ви обещах в предното видео, днес ще си поговорим за менторите и тяхната роля в нашия живот. Защо реших да запиша тази тема? Нека да започна от там, че преди години, когато все още търсих своя път и посока за реализация, аз имах доста мечти и идеи, но не знаех как да ги осъществя. И така, стъпка по стъпка, започвах да се чувствам все по-нещастна за това, че не живея живота, за който мечтая, и не знаех как да се измъкна от омагьосаната въртележка, в която се бях вкарала сама, и живеех ден за ден, без да откривам своя път към своите мечти. Всичко започна от там, че намерих свои ментори, които вече имаха нещата, към които аз се стремя, и аз започнах да се уча от тях, гледайки какво правят, как изглеждат, какви книги четат и как са постигнали своите мечти, и започнах да прилагам всичко на практика, защото си казах, добре, щом тези хора са постигнали тези мечти и аз имам същите, защо и аз да не опитам, може пък да вземе да се получи. Всички бяха ми казвали как най-успешните хора по света са постигнали именно нещата си, започвайки от нулата, и са преживели какви ли не неща, за да стигнат до място, на което са сега. И това мога да науча от книгите. И аз реших да си дам шанса и наистина да прочета какво са постигнали тези хора и как аз мога да променя своя живот също. Искам да ви кажа, че това беше най-доброто решение, което съм вземала до сега в живота си, а именно да започна да чета книги за успешни хора, за личностно развитие, себеусъвършенстване, психология и техники как да развия силните си страни. Всичко започна с част от книгите, които тук виждате зад мен, именно 7-те навика на високоефективните хора, на Наполеон Хил, също така Мисли и забогатявай, Богат татко, беден татко. Все книги, които могат да бъдат наши ментори, макар и не буквално, а само придобивайки техния опит чрез знанията, които натрупваме, четейки техните записки в най-различните книги, които са написали. Така аз самата започнах да откривам все повече силните си страни и да наблягам в тяхното развитие, като по този начин мога да предам своя опит и на много други хора, които все още търсят своята посока или искат да преодолеят страховете си, но не знаят как. Именно за това и всеки един от нас може да бъде ментор, защото когато той постигне своята мечта или цел, е много лесно после да я предаде на хората около себе си, като им покаже стъпките, през които той е преминал, провалите, които е преодолял, грешките, които е допуснал, за да може да бъде една идея по-полезна на хората, които поемат по същия път, помагайки им да достигнат по-бързо до своята цел, избягвайки част от грешките, които той вече е преминал. Така започна и идеята за това аз да наблягам все повече на това да чета такива книги и да споделям с хората около себе си как съм започнала от едно място, за да стигна до място, на което се намирам сега. Именно за това и моят съвет към вас, когато си избирате ментор, е да се огледате във вашето обкръжение, близки, познати, приятели или пък дори някой, който не познавате, но много харесвате и следвате в социалните мрежи, и да се запитате кой от хората всъщност е постигнал вече нещата, към които вие се стремите, и кой има живота, към който вие също искате да живеете един ден, и да намерите начин да се свържете с този човек, за да го попитате дали той би ви подал ръка, за да ви покаже как той е преодолял своите страхове и е сбъднал своите мечти, за да може и вие да сбъднете своите. Защото е нормално и напълно ви разбирам, че всички вие имате някакви страхове. Аз самата също имам и съм имала много, но благодарение на това, че търся възможности постоянно и действам в различни неща, именно точно от които се страхувам, аз съм преодоляла и доста от страховете си, и с удоволствие бих ви подала ръка и на вас, за да се справите с това. Това, което мога да ви посъветвам, ако някой от вас се е вдъхновил от мен, от това, което правя, от моите резултати или как съм преодоляла част от страховете си, ще се радвам да се свържете с мен, за да ви споделя повече за това как аз съм се справила с всяка една трудност и какво всъщност струва това да постигнеш успеха. Като тук не говорим какво струва в пари, а какво струва в резултати като действие, време и какво е необходимо да направиш, за да преодолееш всичките си страхове. Това е от мен. Очаквайте скоро и следващият ми епизод. Ако ви харесва това, което правя, се абонирайте за канала ми, за да получавате известия, когато качвам всеки нов епизод. Чао и хубав ден!